Джен с няколко диаманта в сърцата дълг. Какво става, пичове? Поредно видео в този формат от мен. В днешното видео ще говорим за това как може да запазим спокойствие в тези несигурни времена. Както всички знаем, в днешно време живеем в доста несигурни времена, където нещата константно се променят. Всички тези промени, всички тези събития, които се случват, наистина може да повлият доста негативно върху нашата психика, нашето здраве. Затова тук съм написал няколко точки, които лично на мен ми помагат да запазвам спокойствие, да запазвам един позитивен начин на мислене сред всичкия хаос и се надявам и на вас да ви помогнат. Първата точка, която съм записал, е спортуване. Това е нещо, което всички знаем, но за съжаление не чак толкова хора прилагат. Именно спорт помага за изкарването на напрежението от нашата нервна система, което се насъбрало през ежедневието ни. Увеличава ни серотонина, което е хормон на щастието в мозъка ни. И също така за мъжете ни увеличава и тестостерона. За тези, които не знаят, тестостерона е хормона, който ни кара мъжете да бъдем агресивни, хормона, който ни дава жизнената сила да излизаме и да градим, да създаваме, да се изграждаме себе си, да се бием в залите и да тренираме. Колкото повече тестостерон имаме, толкова по-добре се чувстваме в нашите тела и толкова повече самочувствие имаме. В днешно време и без това има достатъчно фактори, които ни свалят тестостерона, като например пиенето на вода от пластмасови бутилки, използването на дадени шампуани и още много други. Но без да се отплесвам толкова в тази тема, да минем към втора точка, която е абстрахиране и абсолютен фокус. С всичко, което се случва, е доста лесно да се разконцентрираме и да си разпръснем вниманието в различни посоки, което може да има много негативно влияние върху нас, нашата психика и да създава доста тревожност, защото в един момент просто сме погълнати от едно море от информация и не знаем какво да правим. Най-доброто нещо, което бих ви препоръчал е да бъдете информирани за това, което се случва около нас и по света. Обаче също време се концентрирайте върху вашия живот, върху това да изграждате себе си, върху това да помагате на себе си, за да може да помогнете на вашите близки, защото в колкото по-добро състояние сме ние, психически, тялом и душевно, толкова ще бъдем и полезни на хората около нас и на света като цяло. Ако ние самите не сме окей, ако нашия живот е в разруха, ние не сме способни да променим нищо и не сме способни да помогнем на който и да е било. Така че просто се фокусирайте, лазерен фокус върху живота ви, вършете нещата, които знаете, че трябва да вършите, бъдете информирани. Трета точка, която съм записал, е доста тясно свързана с миналата. Тя е живеене в момента. Каквото и да правите, просто бъдете потопени в момента, живейте в момента, концентрирайте се върху задачата, с която сте се захванали. Концентрирайте се да направите по възможно най-добрия начин, защото както правим едно нещо, това се прехвърля най-често и към това как правиме всичко. Така че когато работите на даден проект, задача, просто концентрирайте се върху нея, дайте 100% от себе си. Както и когато сте с вашето семейство или приятели, бъдете с тях в момента, наслаждавайте се на времето, което имате с тях, вместо винаги да бъдете някъде другаде в главата си. Четвърта точка, която съм записал, е действане. Действането сваля anxiety-то, действането сваля стреса. Има много неща в нашия живот, които не може да променим и не зависят от нас, но в същото време има доста, които зависят от нас. И ако започнем лека по лека да променяме нещата, които зависят от нас, в позитивна насока, ще се чувстваме доста по-малко стресирани и тревожни, понеже знаем, че правим всичко по силите си да направим някакъв вид позитивна промяна. Така че вместо да се тревожите за нещата, които не може да промените, просто действайте, разцепвайте всичко, което зависи от вас, всичко, което е във ваши ръце и ще видите доста по-големи резултати в живота си. Не всичко е перфектно и никога, всъщност, нищо няма да е перфектно. Никога няма да имаме перфектния живот, където всичко е окей, постоянно. Винаги ще се задават проблеми, така че единственото нещо, което може да правим е да се борим и да действаме, да променяме нещата, които зависят от нас, да даваме най-доброто себе си и да разцепваме деня. Надявам се това видео ви е било полезно с нещо. Ще се видим пак. Peace.